Здравейте, хора! Ето, че след известно забавяне, новото видео вече е факт. Продължаваме с мистичните истории и в частност историята за Боян Мага. Кой всъщност е Боян Мага? Той е трети и най-малък син на Симеон Велики, роден в Велики Преслав през 910 година. Още с раждането си и неговото кръщение, мистиката около личността му започва да витае. Тъй като според древните библейски истории, името Вениамин означава вълк. Останете до края на видеото с мен, за да разберете пълната история около Вениамин или още Боян Мага. Завършва Магнаурската школа, където негов учител е Николай Мистик. По това време там са се изучавали така наречените магически науки и е било съсредоточено езотеричното познание от всички краища на света. Християнското име на Боян Мага, всъщност, както вече казах, е Вениамин. Обаче по-късно той отстъпва от християнските догми и започва да се занимава изцяло с езотерика. Твърди се, че той сам е решил да се оттегли от светския живот и се е изолирал в пещера, където е живеел ученически живот. Той е доста чудноват човек. Изучавал е древните български традиции, познания и ритуали. Също така се е обличил и се е държал като магьосник. Често се е обличал и с животински кожи и е изглеждал както съвременните кукири. Интересен факт е, че когато му предлагат да се възкачи на царския престол и да управлява нашата държава, той отказва с думите: "Аз не съм точно от този свят, за да бъда негов управител." С името Боян Мага има свързани много легенди. Древни византийски писари описват, че той може да се превръща във вълк. В други писания се твърди, че той може да се превръща както във вълк, така и в орел, в други животни, чието кожи той е обличал. Боян Мистик, освен магьосник, имал и призванието да лекува хората. Той лекува хора от всякакви видове болести, включително и от епидемията, която е върлувала по това време при тях. Той е познавал всички сили на растенията и билките и ги е прилагал върху нуждаещите се. Преданието още казва, че в княза магьосник е съхранено цялото познание и традиции на страната ни и народа ни. Също така се твърди, че в него се е вселил духът пазител на България. Казва се още, че Боян Мага е умел да говори с всички животни, владеел е техния език. Също така се твърди, че той може да се телепортира от една точка до друга, или по-точно от единия край на България до другия край на България. Други източници пък твърдят, че той е владел природните стихии и също така е умел да трансформира материя. Други предания твърдят, че Боян Мага е можел умело да борави с божествената енергия, която е протичала през самия него. Кога всъщност Вениамин се превръща в Боян Мага? Изследователите твърдят, че той получава висшето си просвещение именно в Сирия, която по това време е била център на езотериката, отговаря за духовността на цяла Европа. Твърди се, че именно там са се намирали така наречените пазители на истината и на светлината. След едно от посещенията си там, Вениамин се завръща с изумруден пръстен, който е символ на дълбокото просвещение в мистиката на живота, Вселената, Бога и управлението на енергиите. За да покажем каква е връзката му с богомилите, трябва да започнем да подчертаем факта, че има много писмени доказателства, които сочат, че именно Боян Мага е основател на богомилството в България. Като такъв, той е бил ревностен защитник на вярванията на ранното християнство. На 13 април 928 година се провежда тайна среща в подземията на църквата Света Параскева в Преслав. На въпросната среща присъстват Боян Мага и едноимения поп Богомил. Именно на тази дата се счита, че е рождението на богомилското учение, което тръгва от нашата страна и се разпространява из цяла Европа и останалия свят. На срещата Боян Мага просвещава и 21 от своите бъдещи апостоли
и ревностни защитници и посланици на богомилството. То не е учение, което е измислено от мага, а по-скоро е връщане към древните окултни вярвания и традиции. Връщане към ранното християнство и неговите повели. За Библия на богомилите се смята тайната книга на Йоан. В нея е описано общуването между Йоан Богослов и Исус Христос и по-точно техните разговори очи в очи. Главната цел на богомилите е да се пречистят и да се върнат към божественото. Основният постулат на богомилското движение е свобода, равенство и братство чрез любов. Не е тайна, че християнството, такова каквото го познаваме сега, още тогава не е одобряло учението на богомилите. Една основна разлика между ранното християнство и християнството, което е налагала в Византия по това време, е било именно, че във второто не се е говорило за карма и за прераждане. Боян Магесник и неговите последователи говорили открито за това. Също така и заради други техни вярвания, влезли в грандиозен конфликт с църковните настоятелства и техните служители. Много пъти Боян Мага всъщност е посещавал Византийския двор. Там той е посещавал своя познайник от годините, когато е учил в Магнаурската школа, а именно Константин VII, който в последствие също става богомил. Така поддръжниците на учението намират и закрила в лицето на императора на Византия. И до някъде това потушава гоненията им на територията на страната. По думите на българския езотерик и автор на книги, професор Дамян Поп Христов, душата на Боян Мага и неговите последователи са се завърнали на нашата земя и вече бродят сред нас. В бъдещо видео може би ще отделя повече време за професора, но ако проявявате интерес към неговата личност, която за мен лично е доста интересна, може да прочетете едно от неговите интервюта. Линк към интервюто ще поставя в описанието на видеото. За мен бе чест и удоволствие да направя това видео за вас. Моля, не забравяйте да споделите мнението си дали видеото ви е харесало с натискане на лайк бутона. Също така, ако все още не сте се абонирали за канала, не забравяйте да го направите. И да не забравяйте да натиснете камбанката. Така YouTube алгоритъмът ще ви известява за всяко ново следващо мое видео. Чао и до нови срещи!